Добре, аз искам да ви поговоря за IPTAF. Проблема ми е, че менажирам доста рутери и на тия рутери трябва да се логвам постоянно, за да мога да оправям проблеми някакви. И от време на време се случват тия проблеми да се свързвани с това, че колегите са се напълнили тръбата и това нещо трябва да се провери, като обикновено пускаш IP трафик, гледаш колко пакета в секунда минават в момента, гледаш колко ти е трафика. Обаче проблема на това нещо е, че всеки път първо трябва да отидеш и да се логнеш на този рутер, а някой от тия рутер, за да се логне на тях, първо трябва да мина през други три машини, за да отворя конзола, да видя, че има проблем с трафика. И не успях да направя IPTraf за уеб, обаче успях да направя поне частично нещата, които ме интересуват. Това, което виждате е графиката на Home Router-а ми в момента на интернета. Горната графика е пакети per second в момента, които се джуркат най-вероятно, жена ми гледа телевизия. И това е горе-долу колко е телевизията. Тук това, което съм направил, през колко време да рефрешваме графиките, двете графики, а пък другото нещо е колко да е retention интервал, т.е. тази графика колко стойности задържа. В момента съм го направил една минута, може да го направите 15-20 минути, но аз първият път го направих 20 часа и като го оставих 20 часа, браузъра ми буквално беше забил, защото имаше 20 часа по една секунда точки. Тая графика не е най-правилното нещо, не е да направите подобно нещо в браузъра си. Така, това долу е в килобайтс, да видите съответния трафик как върви. И тук, тъй като аз имам малко повече интерфейси на рутера вкъщи, и тук си избирате съответния интерфейс, който искате да гледате, за да сте сигурни, че гледате правилния интерфейс. Това нещо съм го open source в GitHub, казва се Plucky. Не знам, защо така го кръстих, не ме питайте. Много е простичко, едно Perl скрипче, слагате си го някъде и го пускате просто да може да се екзекютва и си слагате страничката, която е Plucky HTML и казвате къде е URL-а за това нещо. С това аз изчерпвам за Plucky. Ако имате въпроси, намерете ме онлайн, ще ви отговоря. Ще се радвам, ако имате някакви коментари да ми кажете за това нещо. Това е. Благодаря.